Здравейте хора, аз съм Крис. Вече е есен, аз започнах трета година кинорежисура в Надфис и е вълнуващо. Вълнуващо е както да бъдеш пред камера, така и зад нея, разказвайки с нея истории. И това е нещо, което ще направя и сега. Нещо, с което се сблъсквам като млад българин, израствайки тук, е мисленето на огромна част от хората, че българите са егоистични хора и не помагат на другите и общо взето не им пука за това, което се случва около тях. Нещо, в което аз лично не вярвам. Затова след като разбрах за невероятната платформа Time Heroes, която събира на едно място хиляди мисии и каузи с хиляди доброволци, които да помагат тук в България, се вдъхнових да разкажа тяхната история в този късометражен филм, който кръстих социалната мрежа на супергероите, който ще видите след секунда. Аз и моите приятели, моите колеги вложихме страшно много усилия, правейки този филм, така че ако ви хареса, не се притеснявайте да го споделите с вашите приятели, би означавало супер много за мен и за екипа. И така, това беше от мен за сега и ви пожелавам приятно гледане. Възможността да създадеш някакво малко нещо, което има смисъл, което има идея, по някакъв начин да пакетираш една проста идея, по такъв начин, че тя да повлияе на някого. И някакси това винаги мен лично ме е движило. По стечение на обстоятелствата, накрая свърших в това, че започнах да работя в рекламна агенция, една от най-големите в България. Малко като започнеш да работиш, си казваш, че може би е по-важно какъв е ефекта от това, което правиш, отколкото къде точно си застанал като позиция. Те може да си били единствените, които са опитвали да подават някаква реклама. По времето, когато бях журналист, се занимавах с това да бъда редактор на секцията Общество, която е секцията, която се занимава с социални проблеми, с човешки права и изобщо тези теми. И всеки път, когато идваше Коледа, моите приятели ми звъняха абсолютно всяка година, за да питат какво могат да направят, къде могат да дарят пари, но също и къде могат да дарят своето време. Понеже това се повтаряше толкова много време и толкова много пъти, аз се замислих за това как наистина няма в България място, където ти да можеш да отидеш и да видиш какво можеш да направиш с твой ресурс, в конкретния случай с времето си. Самите организации дори не бяха абсолютно убедени, че имат нужда да работят с доброволци. И всъщност, ако човек искаше да бъде доброволец тогава, това искаше едно огромно усилие. Към 2007-2008 имах категоричното вярване, че има нужда от такова пространство в България, което да събира информация за абсолютно всички доброволчески инициативи на едно място и да помогне на всички хора, които имат желание и време да го направят и да дарят от най-ценния си ресурс.
Благотворителна кампания Сплети топлина с всяка следваща година наистина увеличава нейния мащаб. Цялата страна плете за хората, които имат нужда. В първата си година Сплети топлина успя да стигне до около 115-120 души. Миналата година успяхме да достигнем до 2080 души, които са без дом. От много интересни места получаваме подкрепа и помощ чрез изплетени артикули. Има много, много малки населени места в България, които се включват в инициативата. Здравейте, малки момичета с големи и топли сърца. Това е приноса на група Плетем с усмивка и Вайловград. Надяваме се, че и тази зима ще можем да стоплим няколко нуждаещи се от топлина. Изплетените артикули в Изплети топлина са изключително много. В 5 години сумарно те са близо 11 500. Ако го видите на едно място, просто наистина е много, много впечатляващо. Time Heroes толкова порасна като значение, като идея за хора, че си казах, трябва да повече време да бъде дадено на това нещо. Някакси имах тая лудост да си кажа все тая, че имам някаква там малка кариера. Един ден просто си напуснах работата. Други хора, с които работех, също спряха в голяма степен това, което им беше като кариера и започнаха повече време да отделят на Time Heroes. Издвижихме първата година и половина абсолютно на мускули, на желание, на енергия. Доброволчеството е най-сигурният път да запалиш някого по кауза. Особено в България има много настроение, че нали, неправителствените организации, там е някаква тъмна Индия, какво се случва, кой пере пари, кой какво прави. Реално има една огромна дупка между едни хора, които имат каузи и се борят за тях, едни хора, които вероятно също биха повярвали в тях, но те имат друго ежедневие. И когато поставиш човека в ситуация и му кажеш, това е проблема, бори се редом с нас. И той малко се поизпоти и си дава сметката, че работата на хората, които се борят за каузи, не винаги е толкова лесна. Следствието е прерисуването.
Докторе ли? Да. Как сме? Днеската какво стана, не знам, изведнъж много ми се приспа, а то е било много нюска. Сега вече не спира топ като едно време. Да, не спира, ама... Е, моята глина. Е, здрасти! Да, мама, да. Другия път, виж, 10 такива ще имаш. Ето да отцветявате. С какви ли цветовете? Да си помислите и да кажете, нали, когато се събираме, какво ще бъде приятно за вас да правим. И в някакви следващите пъти ще го направим. Да, да си поговорим, това винаги ще го правим да си поговорим. Може повече да ги изкарате и 8. Сега ще раздам и другите. Затова ще дадем всичко от себе си до Коледа да съберем максимален брой книги. Така че да имате и да не чувствате, нали, липса от литература. Това ще го направим. Хората изначално са добри, хората искат да помагат и това, което е важно, е ти да им създадеш инфраструктурата, това нещо да се случва лесно. Самата платформа започва от простата идея, че трябва да е много лесно. Ти като човек да влезеш на някакъв там уебсайт и да разбереш, че в твоето населено място нещо се случва. И като разбереш, че нещо се случва, да има лесен начин да му помогнеш като доброволец. Стремим се езика, който се използва на платформата, да е много ясен и достъпен, т.е. той не е експертен език. Освен сайта, имаме телефонна линия, която е насочена към хора, които са в пенсионна възраст. Има вариант да направиш целият сайт на шрифт за хора, които имат дислексия. Помагаме на много ученици сами да стават организатори на доброволчески клубове. Опитвали сме заедно с фондация Заслушай се. Те направиха няколко видеа на жестомимичен език, които обясняват какви са доброволческите инициативи, така че да са достъпни пък за глухи хора. Стартирахме и приложения, така че да можеш по всяко време на телефона си да можеш да провериш какви инициативи се случват около тебе. Мисля, че в много случаи не си даваме сметка за това, че времето е много ценно. И е по-добре да направиш с него нещо, което адски ще те зареди и ще даде смисъл. Дами и господа, героите са наградите на най-голямата платформа за доброволчество в България – Time Heroes. Защото днес големите герои не са известните, днес големите герои са тези, които подават ръка. Така че за мен е огромна чест да връча наградата Героите 2017 година. Да съм доброволец се оказа най-креативното и смислено занимание. При мен причината изобщо се занимавам с типа неща, с които се занимавам, детството ми и заради опита ми като дете. По време на комунизма всички хора, които са били критици на режима, в общи линии имат две съдби. Или да бъдат сложени в политически затвор, или да бъдат етикирани като хора с психични разстройства. Моята Леля, която е артист, беше един човек, който имаше втората съдба. Тя беше етикирана като човек с шизофрения и в рамките на своя живот получи над 100 електрошока без анестезия, начин по който тогава се прилагаше тази терапия. И в общи линии това наистина успя да я смачка и да я щупи, независимо, че беше най-силен човек, който познавах. И тя, се самоуби, когато беше по-млада дори от мен сега самата. И това е нещо, което ме накара да се занимавам с това, което се занимавам в момента, защото всъщност осъзнаването, което имах тогава,
когато тя направи това, беше за това колко много нашите действия или бездействия имат значение. Колко много неща съм можела да направи и не съм направила, колко много неща ние като семейство сме можели да направим и не сме направили, колко много изобщо ние като общество можем да направим, а не правим. И всъщност това, което аз правя, е да се опитвам да накарам хората около мен, не само тези, които мислят като мен, а напротив, колкото се може повече хора, да се замислят за нашата, за нашата сила, като индивиди, но и като общество. Вярвам категорично, че всеки един от нас има значение. Всяка една минута от нашето време има значение, всяко едно наше действие има значение. И ако повече хора го осъзнаем това, толкова по-голям импакт, толкова по-голям ефект може да има от това наше време и от тези наши действия. Ако 200 000 човека повярват това, тогава няма нужда от огромна революция. Тогава просто правенето на добро и правенето на смислени неща от много наброй хора ще е това, което ще произведе голямата промяна. Thank you.
че е страшно важно да има малки стъпки, които се правят от много различни посоки в името на една голяма цел и към нея. Много често хора не вярват в смисъл от правенето на малки стъпки, защото изглежда сякаш стъпката е толкова малка, че далечната цел никога не може да бъде достигната. Всички тези инициативи, които изглеждат малки, локални, може би без никакъв смисъл в рамките на голямата картина, те имат огромно значение. –